По-рядко напоследък играли Кадино, точно той не беше в групата за последния матч със Славия. Джеват Елджемили стреля с левия крак, не точно изпълнение на Джеват Елджемили. Видя вратата на съперника Джеват Елджемили, без паса му да преминава през халфовете на сините. Страхотна скорост от Петрис в наказателното поле. Пада Жереми Петрис, решението е за аут. Жереми Петрис изпревари футболист на Лудогорец. Въпросът е има ли контакт между коляното на Сон и евентуално препълне в гръб с Жереми Петрис. Дали французия не преплета сам краката си. Лудогорец се изиграва с притежанието и разменя няколко добри паса. Петровски за Роан Крус. Ще стреля Крус в близкия ъгъл. Лудогорец повежда. Ето тук е момента на паса и първоначално без топ кадър. По-скоро засадата изглежда покрита от Келен Вандеркап. Автора на 6 гола Яков Петровски за момента добавя негов съотборник. Уелтън, изстрелен Уелтън, леко изпълнение, спасяване на Пат, корнер за Левски. Удара беше точен, така че Серджио Пат трябваше да се намесва. Уелтън за Джеват Елджемили, остро подава на Джеват Елджемили. Много хубав, много остър пас от Джеват Елджемили, моментално изпрати топка по тревата към Рикардиньо. Мал шанс за бразилеца. Основната му конкуренция за изпълнението на тези корнери е извън терена. Удар към вратата на Серджио Пат. Аут. Хубав извеждащ пас за Фон Витри. Роан Крус очаква подаване. Удар на Фон Витри. Спасяване на Пламен Андреев и Ягов удар за орлите. Тогава се справи. Прави го и сега. Не този е предпочетен от Николай Костев, а обратния. Роан Крус. Добър шанс за орлите. Роан Крус през Пламен Андреев и чистване на Хосе Кордоба. Много рискован пас към Келен Вандеркап. Той не беше прецизен в своите действия. Винаги се чудим какво ще прави Уелтън. Разнообразен в своите действия. Стреля Уелтън. Да, този удар е точен. Спасяването за Серджио Пат не е